Днес ще си говорим за една тема, която често е обвита в мълчание и срам. Но ще го направим по един малко по-различен начин, не през призмата на морала, а през тази на науката. Ще се потопим дълбоко в това, какво всъщност се случва в мозъка ни, за да разберем как един навик може да започне да контролира живота ни. Всичко започва с нещо, което е познато на абсолютно всеки. Замислили ли сте се, защо е толкова лесно да изгубите час или два в безкрайно скролване из Instagram или TikTok? Оказва се, че това изобщо не е случайно. Този импулс се задвижва от абсолютно същия мозъчен механизъм, който стои зад много по-интензивни навици. Това е системата за възнаграждение на мозъка, която постоянно ни шепне едно и също. Искам още. Добре, ето какъв е планът за следващите няколко минути. Първо ще надникнем в така нареченият капан на допамина. След това ще видим как точно работи мозъка ни. Ще разгледаме каква е цената на пристрастяването, но по-важното ще се фокусираме върху решенията. Как мозъкът може да се рестартира и какви са практическите стъпки към това. И така, нека започнем с главния герой в цялата тази история, един химикал, за който сигурно сте чували. Казва се допамин. И той е в центъра на абсолютно всичко. Всички го наричат хормон на щастието, но всъщност това е малко подвеждащо. Допаминът не е самото удоволствие, а по-скоро е двигателят, който ни кара да търсим удоволствието. Това е химикалът, който казва на мозъка: «Хей, това беше хубаво, направи го пак», превръщайки желанията ни в действия. То е мотивацията в чист вид. И тази система, тя се задейства от почти всичко. От едно парче шоколад, през онова малко червено кръгче за известие на телефона, до маратон на любимия ни сериал. Разбира се, и от много по-силни неща, като кокаин. Интернет-порнографията обаче се намира в най-горния край на тази скала. Тя е изключително мощен стимул, който буквално наводнява мозъка с допамин по начин, по който много малко други неща могат. Добре, сега нека видим как се развива тази вътрешна борба в главата ни. Защото пристрастяването не е просто въпрос на слаба воля. То е резултат от една истинска битка за контрол между две много различни части на мозъка. Представете си го така. Все едно има два гласа. Единият е на префронталния кортекс, нашата рационална, планираща част. Това е гласът, който казва: «Работи сега, за да имаш по-добро бъдеще». А другият е примитивният ни мозък, който търси само незабавно удоволствие и оцеляване. Това е гласът, който шепне: «Хайде да е само още малко, толкова е приятно». Пристрастяването просто дава мегафона на втория глас. А какво е горивото на този примитивен мозък? Една единствена дума – новост. Това е илюстрирано перфектно в един класически експеримент с мишки. Когато мъжка мишка е с нова женска, нивата й на допамин скачат до небето. След време обаче, със същата партньорка, интересът и допаминът спадат. Но щом в клетката се появи нова женска, допаминовия скок се повтаря с пълна сила. Мозъкът ни просто жадува за новото. И точно тук идва огромната, ама наистина огромната разлика със света отпреди. С ограничени източници, като DVD-та или списания, имаше естествен цикъл. Намираш нещо, гледаш, удовлетворяваш се и накрая ти омръзва. Край. Днес обаче интернет предлага един безкраен, буквално бездънен поток от ново съдържание. Това е експериментът с мишката, но с безкраен брой нови партньори, достъпни само на един клик разстояние. Добре, разбрахме как работи механизма. Но каква е цената? Какво се случва, когато тази система за възнаграждение е постоянно претоварена? И тук нещата стават наистина сериозни. Защото процесът в мозъка е почти огледален на това, което се случва при зависимост от тежки наркотици. Представете си допаминовите рецептори като ключалки. Когато постоянно ги заливате с допамин, мозъка, за да се защити, започва да ги заключва и ги прави по-малко чувствителни. Резултатът? Нужна е все по-голяма и по-голяма доза, все по-екстремно съдържание, за да се постигне същия ефект отпреди. Това е класическата спирала на толерантността. И това ни води до един от най-тъжните ефекти. Когато мозъка свикне с този лесен, бърз и интензивен стимул, той просто губи способността си да изпитва удоволствие от нормалните ежедневни неща. Разходка в парка, разговор с приятел, хубава книга. Радостта от тях просто избледнява. И това се проявява в съвсем реални ежедневни неща. Става трудно да се прочете книга, защото не дава мигновена награда.
Става трудно да се концентрираш в работата. Мозъкът е пренастроен да търси само лесната и бърза доза допамин, а радостта от постиженията, които изискват труд и търпение, просто изчезва. Но, и това е голямото но, има и добра новина. Мозъкът ни е невероятно адаптивен. Има една дума за това – невропластичност. И точно както може да бъде пренастроен в грешната посока, той може и да се излекува. Нека видим как е възможно да се рестартира тази система. Именно в отговор на тези проблеми, онлайн се появиха движения като NoFap. Основната им идея не е някаква морална кръстоносна кампания, а нещо много практично – да се даде на мозъка почивка. Почивка от тази свръхстимулация, за да може естествената му система за възнаграждение да се възстанови и да се калибрира отново към нормалното. А резултатите? Те могат да бъдат наистина трансформиращи. Хората, които минават през този процес, съобщават за по-добра концентрация, много повече енергия и онова усещане, че са по-живи и по-свързани със света около тях. И това не е някаква магия, това е директен резултат от възстановяването на допаминовата система, която отново започва да намира радост в нормалния живот. И колко време отнема всичко това? Разбира се, при всеки е различно, но науката ни дава една доста добра ориентация – около 3 месеца. Това е приблизителният период, в който допаминовите рецептори могат да се възстановят значително. И това не е просто някакво число, а една конкретна постижима цел, която дава надежда. Добре, и сега стигаме до може би най-важната част. Как всичко това се случва на практика? Какви са реалните стъпки? Планът е простичък, в 4 стъпки. Първо, и това е абсолютно ключово, премахнете дразнителите. Почистете социалните си мрежи от всичко, което ви изкушава. Второ, следете си напредъка. Едно обикновено приложение може да ви държи супер мотивирани. Трето, бъдете активни. Спортът е един от най-добрите начини да пренастроите мозъка си по естествен път. И четвърто, разберете какво е рецидив. Осъзнайте какво го предизвиква, за да сте подготвени. Ето това е може би най-важната промяна в начина на мислене. Едно подхлъзване не означава провал. Аналогията е перфектна. Ако бивш пушач изпуши една цигара, той има избор – да я хвърли и да продължи напред, или да си каже вече се провалих и да изпуши целия пакет. Ключът е в това – не довършвайте пакета. И така време е за едно бързо обобщение. Интернет-порнографията действа като супер стимул, който използва естествената жажда на мозъка за новост, за да ни вкара в пристрастяващ цикъл. Да, с времето това може сериозно да притъпя радостта ни от нормалния живот. Но, и това е най-важният извод, мозъкът ни има капацитета да се лекува. Възстановяването е напълно възможен практически процес. И ще завършим с един въпрос, който е за всички нас. Живеем в епоха на безкрайни лесно достъпни допаминови хитове. От социални мрежи през бърза храна до стриминг услуги. Истинският въпрос пред всички ни е как можем да претренираме мозъка си, за да намира истинска, дълбока и трайна радост в нещата, които изискват усилие, търпение и отдаденост.